Аржентина. Страната е известна със своето многообразие и латиноамерикански контрасти. Страната, в която футболът е религия, тангото – ненадмината страст, а Евита Перон – най-влиятелната жена в историята на Аржентина. Онази Евита, която първа извоюва правото за отпуск, социално осигуряване, 13-та месечна заплата и 8-часов работен ден. Тя е била първата дама на страната до 52-а година, народът я обожавал и до ден днешен легендата за нея вдъхва вяра на бедните и унеправданите. Намираме се в центъра на Буенос Айрес и разбирам, че съвсем наблизо е гробищният парк, където е погребана Евита Перон. Учудвам се, че гробището е в центъра на града, тръгвам натам пеша, за да видя отблизо къде почива легендарната Мария Ева Дуарте де Перон. На всяка крачка срещам забележителности, за които си струва да ви спомена. 18-тонното стоманено цвете, архитектурният шедьовър на този мегаполис. Дървото, отрупано с ароматни цвечета, които в началото на февруари са отцветили целия град. Съвсем наблизо е Каминито, улицата на художниците и творците. Минаваме и край един грамаден фикус, едно от най-необикновените дървета в света. И най-голямото от този вид. Казват, че фикусът е цвете, което носи много пари, а в Аржентина хората масово са бедни. Спомням си за онова време, в което всеки от нас имаше фикус в хола, обаче бързо изтривам спомените от тоталитарния режим, защото зървам корените на това чутовно растение. Този фикус е на повече от 300 години. Бързам да ви заведа в гробницата на Евита Перон, обаче за това няма много да се отклонявам, само ще ви кажа, че първото впечатление за центъра на Буенос Айрес е за много красив и зелен град с прави и много чисти улици. Минаваме през Лабока, наричат го още цветния квартал на Буенос Айрес. Тук се намира прочутият стадион Ла Бомбониера на отбора Бока Хуниорс. Има и неизброими двойници на Марадона, нарисуване навсякъде, по тениските, стените, дори върху фасадите на много от къщите тук. Навсякъде се чуват ритмите на тангото. Този танц е съпровождал нацията и в добри и в лоши времена и също като Евита Перон, сякаш отмива от лицата на хората немотията и им вдъхва надежда, че ще дойдат по-хубави времена. Стигаме до гробищния парк. Разбирам, че това наистина е парк. Тук хората го използват за разходка и почивка. За нас, българите, пък и не само, тази традиция е меко казано странна, но тук живите и мъртвите си съжителстват в една чудесна и тиха хармония. Виждат се работници, които реновират своеобразните домове на мъртъвците, почистват всяка шупла и пукнатинка. Заобиколена съм от мрамор, гранит, варовик, стъкло, един своеобразен погребален разкош. Гробницата Реколета се е превърнала в туристическа атракция. Цели групи и любопитни туристи штракат с фотоапаратите си, има даже екскурзоводи, които им разказват за видните люде, погребани тук. Гробницата Ла Риколета в Буенос Айрес. Местните хора намират това място за тихо и спокойно, затова идват тук, за да намират своя отдих. Всъщност това е място, където почиват цели семейства с историческа стойност за тази страна. Тук е и гробът на защитничката на женските права, защитницата на бедните и онеправданите, Евита Перон, символът на Аржентина. Евита е първа дама на Аржентина от 46-та до 52-та година. Влиянието ѝ е навред в цялата страна и до днес. Малко преди смъртта си тя е обявена за духовен лидер на Аржентина. Народът я обожава, въпреки че често е обвинявана, че превръща политическия живот в шоу-бизнес. Тя става любимка на хората и появата ѝ сред народа предизвиква истински празник. Знае се, че е била остро критикувана за разточителната си слабост към скъпите бижута, кожи и дизайнерски тоалети, които силно контрастират всеобщата мизерия в страната. «Времето е най-големият ми враг», казва Евита, която силно се притеснявала от напредването на възрастта, даже криела годината на раждането си. Въпреки показната си суетност и разточителство, Ева Перон непрекъснато се занимава с благотворителност и лично посещава и се грижи за болни и изоставени хора в приюти. Умира само на 33 години от рак на маточната шейка.
Тялото ѝ е балсамирано и изложено за поклонение, което е продължило повече от 2 седмици, а на него са се стекли над 3 милиона души. Отдадени са и такива почести, каквито се полагат само на държавен глава. И до ден днешен аржентинците я боготворят. Картини с нейния лик са навсякъде, по фасадите на сградите, продават се като сувенири. Говори се за нея, сякаш никога не си е тръгвала от този свят. За аржентинците Евита Перон е ангелът на безимотните. Без съмнение, това е един от най-забележителните гробищни паркове в целия свят. Тесни алеи, но и широки улици като пространства, с дървета и статуи между внушителните саркофази. Големи и значими имена са намерили покой в Риколета, компания им правят ирландски и британски мореплаватели и участвали в борбата за аржентинската независимост. Вечният дом на Евита Перон е направо семпъл на фона на останалите, направен е от черен гранит, а казват, че ковчегът в него е запечатан с бетон, за да не изчезне. Тръгваме си от това място, което тук не е потайно и зловещо, като гробищата в България. Тук мъртвите се срещат с живите на друго ниво и сякаш смирението и разбирането дебне от всеки ъгъл с извисена статуя на светец или лика на Исус Христос или Дева Мария. «Не плачи за мен, Аржентина», казва от трибуната на двореца си Евита, преди да го напусне, а днес духът ти витае в цяла Аржентина така, както във времената, когато се е борила за правата на бедните, болните и онеправданите.